Усилията ни тази година са насочени в помощ на деца с тежки заболявания и увреждания. Да, резултатите от новите медицински технологии и методи стават все по-добри. Но има редица заболявания, където това е недостатъчно. Където трябва едно продължително лечение, където трябва социална подкрепа на децата с тежки заболявания и увреждания и на техните семейства. Това е и целта на кампанията, която откривам. Да се достави нова високотехнологична апаратура и да има една комплексна подкрепа на децата в нужда и на техните семейства. Значи не са вложили духа си.